2, 4, 6, 6, 8, 2, 9, 2, 4, 6, 8, 9, 10, нали? 2, 4, 6, 8, 10, да. 2, 4, 6, 8, 10, добре. Николинката! 20 лева. 20 лева от Улиса. То всъщност не, аз трябва да ти върна първо трябва да ти върна 6,90, 6,70, добре, 2. Значи веднъж трябва да ми дадеш 20 лева. И сега вече от дребните правя 2. Значи ето, рестото за 20 лева и още 10 лева на монети. 20 лева ми даваш. Още 10 лева да ти Значи даваш ми 30 лева общо. Защото 13 и 30 имаш да ми даваш, нали те? 20. Ето 20 веднъж за тез. Да. И 10 лева за тез. Кой имаш да? Няма здраве. Къде няма здраве? Абе не бе, дай ми дребните бе, те ми искам бе. Ама... Момент. Добре, айде. 1, 2, 3, 4, 4, 5. 1, 2, 3, 4 стават 80, 90. Ето 5 бе. 20, 40, 60, 80, 90. И няма да. Нищо не разбрах.